Аз съм преподавател по национална сигурност. Един от, една от основните категории в сферата на сигурността е предизвикателство. Предизвикателство се приема, че са тези нови неща, които навлизат в практиката, чието предназначение е да направят живота на хората много по-добър, производството да бъде по-ефективно, качество на живот да се подобри, но които в същото време в себе си съдържат и потенциал при злонамерено използване или некомпетентно използване да не вредят не по-малко от това, което могат да дадат като положителен ефект. И тук вече е ролята на това да се намери златното сечение. Действително крие много опасности изкуственият интелект. Но все пак изкуственият интелект е един модел, който е заложен от човек. Политици, законодателите трябва да бъдат преди всичко подготвени или най-малко експертите, които те ползват. Аз смятам, че човешкият интелект е достатъчно, има достатъчно способности да реши този проблем, стига да не се бъркат бизнес интереси и тяхното политическо лоби. Казахте национална сигурност. Би ли могло да застраши това и национална сигурност на страна? Естествено. Естествено. За мен на първо място там е професор Христов загадна тая тема. Това е несъответствието в скоростите на развитие на икономиката, на индустриалния бум, така наречената революция 4.0, която може и по-голям номер вече да е придобила. И число 5.0 се говори. И скоростта, с която академичната общност успява да отговори на това търсене, защото, както той вече спомена, развиването на разработването на една нова специалност отнема 6 години. За 6 години тя вече не е нова. На второ място, в предизвикателствата, които предстоят, е силната демографска криза, която следващите няколко години още няма да е толкова забележима. Но според проучвания на Евростат, 2080 година България ще бъде намаляла с още 37%. Друго такова предизвикателство, което бих могъл да изтъкна, че предстои. Поставени сме в една изключително нелоялна конкуренция от държавата между държавни и частни университети. Това за частните университети създава безброй пречки. Разбира се, водят се диалози, тук там нещо се постига, но като пример мога да дам, Варненски свободен университет с подкрепата на няколко частни университета още първите 15 години от съществуването си води борба държавата да поеме осигуровките на студентите, докато те учат. Има интерес към българските университети в чужбина. Медицинския университет във Варна. Колко много студенти от Германия учат в него. И получават едно качество, което им позволява да се реализират като лекари в Германия. Да не говорим, че по-голямата част от лекарите въобще, които завършат в България, отиват да се реализират някъде другаде. Проблема е друг. Ще ви кажа, ние приехме тази година около 50 студенти от Африка. Само един е дошъл до сега. Защото проблема с визите по никакъв начин не се движи. Преди години имахме една голяма група от студенти от Шри-Ланка и искаха да учат ресторантьорство и хотелиерство. Продължение на близо година не успяхме да решим проблема с визите. И цялата тази група се записаха на близо два пъти по-висока такса в Италия. Нашия университет има възможност след
10 години да бъде образец за висше училище от един малък или среден тип, не само за България. Най-малкото вече имаме едно конкурентно преимущество, това къде сме разположени. Нали, на брега до най-хубавия плаж на Варна, идеален климат и оттам нататък една голяма материална база, възможности да я осъвременими, да привлечеме преподаватели не само български и чужди, които да бъдат на високо равнище. Всичко това е напълно в нашите възможности и аз се надявам, че ще бъде реализирано.